Здравейте, приятели! Това е втората част от първия епизод Alien Isolation, както видяхте в миналата част. Трябваше да прекъсна малко така непринудено съседа ми се сети да ме пита нещо тъкмо, когато реших да правя клипчето. Фактически това е третия клип, който правя, но втория няма да успея да ви го покажа, защото в момента, в който записвах нещо, OBS-а ми се бъгна и е записал само звук. И минах едно ниво, само със звук едва ли не, после на клипа се вижда само звук. Но, спокойно, самото ниво не представлява абсолютно нищо интересно. Нищо интересно не се случи. Де факто минах през един коридор, събрах си малко материали, намерих си motion детектор и разбрах, че на станцията има и роботи, такива андроиди, които нещо са си чалнали и трепят наред хора, които примерно са нарушили забрана да влизат в дадена зона и това е. И практически нищо интересно. Лошото е, че няма как да лоудна всъщност има мисия. Аха. На коя мисия от всичките? Чакайте да видим. Това докъдето стигнах ли е в момента? Всъщност, ако има откъде да лоудна, сега ще ви покажа какво се случи. Да. Не видях просто, че имала... Да, ето. Значи, за да сме максимално точни, ще изиграя на много. Не е много дълга. Да, ето тези са въпросните андроиди, които се грижат явно за сигурността и взимат прекалено на сериозно работата си. Така, за да не се връщам, защото се връщах няколко пъти напред-назад. Ще използвам момента да направя нещата, които направих, за да взема материали. Това, което направих де-факто е, хакнах някои от системите в този сектор. Ето, както виждате, системата за пречистване на въздуха тук. И целият сектор се напълва с някакъв много гаден дим. Но за целта оправдава средствата, имах предвид, т.е. като премахнах пречиствателната система, си отключих тази врата. Ще си взема тук, какво ти има? Тук пък няма нищо интересно. Добре. Значи, тук има нещо. Какво има? Пак, поне нещичко си взех маничко. Сега ще върна системите по местата им. И така. Както виждате, пречиствателната система започна да работи и хоп, дима го няма. Сега продължаваме направо. Тук имаше май някакви материали. Можеше да взема. Да. Тези андроиди казват Working Jaws. Ако се чудите, имаше и някакви надписи по стените тук-там. Така, нека да проверя. Да, всичко ли е наред с...
записа върви добре. Секунда да видя и аудиото, всичко наред ли е. Така, добре. Продължаваме нататък. Ти не би го препоръчал, ама отивам си пак, каквото си искам. Защото съм пич. Това е, не, де факто сме пичка. Героиня контролира. Ето го и motion tracker. Some kind of tracker. It's been modified. Така. Не съм се загубил. No problem. Не би си майката. Флеерче се вземем. Тук имаш ли нещо интересно? Не, мисля, че не. Door override. Cannot access file. Door access, да. Това ми трябваше. Секунда. Така. В този аудиолог, който събрах, да. Явно всички се опитват да се махнат от тук, но никой не успява, за жалост. Така. Да, продължаваме. Интересно нещо, което забелязах, като извадите motion детектора, вижте как погледа ви е фокусиран на него и всичко друго около вас изглежда размазано. Може да превключите фокуса по всяко време с мишката. И това е една интересна функция, която много ми допадна, защото се цели максимален реализъм с това. Де факто, истинско око по същия начин би възприело околната среда и предметите в зависимост на каква дистанция са и къде е фокуса. Така, тук имаше схеми за Noisemaker, някакво устройство, което произвежда шум, което ще може да го ползваме евентуално да примамваме елия някъде надалеч. Така. Правяме си тая вратичка. Нещо друго имаше тук? Не, нямаше. Така. Много зловещо ми светят очите в тъмното. I need to contact my ship. Sorry, I can't allow that. Ripley, Amanda, you have now been locked with Apollo. Welcome to the Apollo е явно операционната система, главният компютър на станцията. Тук ще хакваме малко. Да си отворим път. Батерийки. Така. Ето. За тази сценка говоря. Само защото човека е в нарушение, не трябва да е в тая зона. Вижте какво му прави андроида.
Good day. Да, леко му разби главата, но good day. Има логика. Сега тук ще трябва да се прокрадваме. Да изгасим ето тази камера. Тук имаше нещо. Corrupted folder, да. Нищо интересно. Why not ask me about Sevastopol's safety protocols? Добре, тези двамата са за сгръб. Не бе, не дай така. Искам да го взема това. Чак пък толкова с не да изаляга. Изключваме камерата. Си отиваме. Оп, не ме виждаш, а така. Отиваме към асансьора. И чакаме асансьора. Come on. Ще използвам момента да си запаля една цигарка. Така. И де-факто това е нивото. По принцип, сега като изляза бях приключил предния епизод, но това е защото се лутах първоначално много наляво и надясно. Но сега ще продължа още малко по-напред. Това е обаждане от моя кораб, понеже и те нямат контакт с мен. Чурят се какво става. Сейваме се. И сега ще видим. Трябва да се свържем с тях някакси. Той е обжектив. Ето тази линия, която обикаля Motion Tracker-а, всъщност ни е като радар. Не като радар, глупости, като компас, къде трябва да отидем. Явно от тук по стълбището. External Communications. Да, това трябва да е. External communications disabled by order of Apollo. Facility offline. All outgoing communications halted. That's just great. Прекрасно. Communications open on limited channels. Gotta be someone on the station I can contact. Друг терминал трябва да търся. Тук какво мога да хакна? Те са активни и двете. Кихнах току-що. Затова си мютнах микрофона. Да не ви изгърмят тъпънчетата случайно. Материали. Флеер. Тук пак ще хакваме. Така.
Operation not permitted. Torrents damage. Да. Това са аудиологовете, които в началото на играта се чуваха. Зов за помощ и това, че моят кораб пристига. А сега... Кое е това? Ще ги пусна. Това го чухме, като излязохме от асансьора. Ето това може да чуете. Non-local comms are down and we need you to send out an emergency message. Do you read me? Repeat, our ranged communications are down and we need help. Stand off and send help. Насам сме. Там броди някакъв. Влияй на картата, къде се намираме. С гръб сега там. Тук има тунелче. Той си тръгва. Internal Communications. Предполагам, натам трябва да отидем. Добре, този гледа настрани. Този къде избяга, бе? Аха. Видях го. Оп, не ме виждаш? Му светят в червено очите на това. Да не би да чуят звука от Motion Tracker. Така. Продължаваме насам. Тук какво има? Monitoring Hall. Я да видим. Много мразя да ми гасне така цигарата. Този не предполагах, че е тук. И ако отида до конзолата, ще ви се обадя.
Аха, изключиха му сигнала на това. Упс. Тук е някакъв малко убит. Насам ли ще дойде? Да, идва насам. Само не идва и точно тук. Добре. Тръгна си. Фак! Вземи този ключ в главата. Мамка му. Move keys when circuit is active. Аха, ясно. Разбрах. Сега какво това? Move keys to have light values. Ага. Enter to confirm. Това го изтървах. Айде де. Emergency overrides. Samuels! You're alive! It's Ripley! Ripley! Taylor, it's Ripley. We were getting worried. I made it! Where are you? We're at a transit station now. It's right by medical. Okay. Samuels, listen to me. It's not safe here. Seegson's got this place locked tight. Their goddamn androids are killing people! That's impossible. It's contrary to primary synthetic programming. I've seen it, Samuels. I guess Seegson's got a different idea about synthetics. And there's something else here. A creature. It's big and it's lethal. Ripley, slow down. A creature? It's a life form. An unknown type. Some kind of alien organism. It's extremely dangerous. You and Taylor need to make... Taylor is hurt. She was injured by debris during the crossing. How bad? I can't move her. I need medical supplies. We need to treat and pack the injury. And the Torrens? The radio is broken. I can't contact Verlaine. We're on our own. Shit. Okay. Perfecto. I'll come to you. Keep your eyes open. I'll send a transit car to you. Unauthorized communication. Please wait to be attended by a member of Seegson personnel. Аха, ще чакам аз, познай кога. EMP. И така, тук ще става нещо интересно. Но ето Save Station и това ще е за сега от този
епизод за Alien Isolation. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, лайкнете видеото и стойте на линия за нови клипчета, които ще пускам. Смятам всеки ден да пускам по 2-3 епизода от различни игри. Вече мога да записвам геймплей от Battlefield 4, така че в скоро време ще има, но още утре сигурно, ще може да се насладите и на Battlefield 4. Отделно, всеки ден ще правя поне по един епизод от Alien Isolation. И това е, общо взето е това. Ако имате някакви препоръки, някакви критики или някакви специални реквести, каква игра да запиша, напишете в комент секцията и с радост ще играя това, което вие бихте желали да видите. За сега, това е от мен. Всичко най-хубаво и до нови срещи. Чао, чао!